Здравейте, скъпи приятели на джудо в България. Аз съм Румен Карасев, Планет Джудо. Снимам тази клипчета. Специална подарък от мен за национален отбор, олимпийски отбор по джудо на България, за Марк Христов и Вайло Иванов. Искам да пожелавам за двата олимпийца да реализират своите мечти. Аз знам, че мечтите понякога да може да стане истинска даряни, ако имате голямо желание. И понякога, може би даже и мечтите не реализира на пълната, обаче живота не спират. Живота и продължават. И разбира си, аз наистината искам, пожелавам, реализира максимално резултат на Олимпийски игри, да станете олимпийски шампиони, медалисти. Но важно да не правите спирка в джудата. Продължавате, практикувате джуда, продължавате, помагате за млади спортисти, предавате своето опит. Сега на тази лагер, кой преди малко свърши в Панагюрище, има доста млади спортисти. Всички тези спортисти помагат за вас да подготвя ви добре за Олимпийски игри. И пак ви давате за тях много нещата. И след годините аз вярвам, че тази млади спортисти и пак ще дойде до Олимпийски игри. Значи, ако заедно ви правите такива работи, един помагат на други, задължително да получите добри резултати. И накрая искам да пак пожелавам успех, реализация на мечти, да станете добри в ден на вашата излизане на татами, да стигнете максимален резултат, какъв възможен в ден на вашето участие на Олимпийски игри в Париж 2024 година. Успех на Марк Христов и на Ивайло Иванов. Искам да пожелая на нашите състезатели Ивайло Иванов и Марк Христов да са здрави най-вече и да постигнат високи резултати, да достигнат мечтите си, защото всеки голям състезател е мечтата му е медал от Олимпиада и да могат да го постигнат това в предстоящата Олимпиада. Казвам се Костадин Топалов. Пожелавам късмет на нашите момчета на Олимпиадата. Вие сте най-добрите, можете! Казвам се Иван Шоков. Бях треньор тук в Панагюрище. Пожелавам на нашите момчета първо здраве,
успехи на Олимпиадата и да се качат на стълбичката за награждаване. Ще ви чакам. Здравейте, казвам се Елица Ръжева и съм треньор по джудо в ЦСКА. Искам да пожелая на нашите олимпийци да постигнат мечтите си за това, за което са тренирали, да могат да го реализират по време на Олимпиадата. Със сигурност на първо място искам да се върнат здрави, но най-важното е наистина те да бъдат удовлетворени от своите резултати. Здравейте, казвам се Боби Крумов, физиотерапевт съм на националния отбор по джудо. Бих искал да пожелая на Ивайло, Марк и всички останали състезатели, които са тук на лагера и не само, да са много здрави, да са много изпълнителни, да продължават да са толкова мотивирани и да си правят домашните упражнения, които им давам, за да са още по-здрави и по-добре, когато имат някакви оплаквания. Успех на всички и да се забавлявате преди всичко. Аз съм Виден Василев от джудо клуб Кодокан Пазарджик. Искам да пожелая на нашите състезатели, на българските състезатели, да игри успех и да се преберат с медал. Успех на българските олимпийци Марк Христов и Ивайло Иванов. Дано се върнат с медали по Олимпийските игри. Пожелавам на Марк и на Ивайло да се борят много добре в Олимпиадата и да завоюват медали. Здравейте, казвам се Георги Граматиков от джудо клуб Локомотив София, състезавам. Искам да изпратим пожелания и успех на нашите представители и се радвам, че сме част от вашата подготовка. Благодаря ви. Аз съм Валентин Бонев, представям отбора на Хаджи Димитър Сливен и искам да пожелая на нашите олимпийци Марк Христов и Ивайло Иванов да покажат оптимална форма и всички вярваме, че те могат да донесат златен медал на България и дано нашата подкрепа бъде също техен допълнителен мотиватор, въпреки че дори без нея те са способни на това. Thank you.
аз се казвам Петя Барбако, Кодокан, спортен клуб Кодокан. Искам да пожелая на Марк Христов и на Ивайло Иванов да се класират на Олимпиадата и да дадат всичко, което могат. Стилян Бабачев от Джудо клуб ЦСКА. Пожелавам успех на Марк Христов и на Ивайло Иванов за Олимпийските игри, да вземат медали и да се върнат живи и здрави. Аз съм Габриела Димитрова, спортен клуб ЦСКА Джудо София. Искам да пожелая на нашите олимпийци да бъдат смели каквито са, храбри каквито са, силни каквито са и да продължават всеки ден да си напомнят, че те са героите на нашето време и да бъдат здрави най-вече. Успех! Малова, 23 години, боря се на 63 кг от Джудо клуб Кодокан Пазарджик. Искам да пожелая на нашите олимпийци да покажат най-доброто от себе си и да се върнат с медали. Калина Григорова от Джудо клуб ЦСКА и пожелавам на олимпийците да се върнат с медали и да покажат най-доброто от себе си. Любо! Моля, кажи пожелание, давай, кажи! Моля! Какво трябва да кажа? Кажи някакво пожелание за олимпийците. Нет, сега. Аз съм Александър Стойков, долазим и Джудо клуба Кинезис из Ниша. Аз съм Георги Живкович, такой и Джудо клуба Кинезис из Ниша. Želim vam puno uspeha za bugarske turiste, za Kristova i Vajla. Казвам се Мариан Павев и пожелавам на олимпийците да се върнат с медали. Здравейте, аз съм Кристиан Гинов. Искам да пожелавам успех на нашите състезатели Марк Кристоф и Вайло Иванов на предстоящата олимпиада в Париж. Пожелавам всичко най-хубаво и се надявам да се върнат с медали и да покажат с каква гордост на наше българското знаме. Искам да съм много живи и здрави.